на кого да вярва човек? На очите си ли? На ушите си ли? Като гледам това огледало, не ме показва толкова хубав. Пак като чуеш бича, дума ми, че съм изписан. Не, това не може да бъде. Това огледало иска щупване. Какво? Добър ден, господарю. Добър ден. Седи, де. Господарю, да ви кажа ли едно нещо? Развали ми се сърцето, като ви видях разревен. Но желая всяко да ви гледам разревен. Че защо? Ако можете да си видите лицето с моите очи, тогава щехте да познаете защо. Нима ставам по-хубав, като съм разгневен. Аха! Чудо, чудо! То гнева притура още толкова с хубост на ангелското ви лице. Ах, чест! Ходиш, че натрупаш всичките хубости на едно лице. Защото познавам, че си ми верен приятел и за това вервам на думите. И за това счупих това огледало на 1000 парчета. Ма твърде добре сте сторили. И за да ви уверя, че огледалата не показват лицата както си. На! Погледайте се. Махни го, бе! Това ми показва нов вид устав. Виде ли сега? За това не трябвало на 1000 парчета да го направите, ами на 2000. Да им изсъхнат ръцете, дето ги правят. Да им изсъхнат я. Ох, че го направих на 2000 парчета. Уморих се. Шасян. И аз се уморих, и аз ще се. Че и аз тъй думам, де. Че ако не бях, че ако бях грозен, както ме показваше това огледало, щеше ли да ме залюби Радка? Тъй се, ама тя избрала най-хубавия. Ма не помниш ли, че онзи ден като минуваше покрай нас, че й падна кърпата в къла, пък че тя се наведе и я взе. Ма тя го направи за теб от любов. Помня как да не помня. И зато ни дехте разваля сърцето се в дяволски огледала, че сетне и аз да се топя за вас. Ма не знаеш как се разгневих. Знаеш. Ама верно, и сте имали право. Кафе! Чекай сега, чакай тук. Чакай. Чакай. Да трябва да се стига. Чакай. Твърде добре. Че баба Марта още ли не е дошла? Още не е дошла и ми се стяга душата. Затова изпратих слугата да я извика. Твърде добре. Че тя може още да не се е прибрала. Не може. Я чакай тогава да проверя. Иде! Истина ли? Ти сега си иди, че после ела. Айде. Бъде добре. Айде, иди си. Оставете си. Господарю, забравих да ви самоля нещо. Какво, бе? Че да си подпишете тук една древна малка тото лотерия. Каква е тази тото? Един часовник за жена. Спор нема. Тъй, зерно, дай да го види. Сега ги чупи му са джама. Че сега го дадат на един часовникар да му тури нов джам. Ма да видиш какво хубаво нещо е. Чудо, бижу. Един момък за него му даде 1225 евро и половина. Че да му го дадям. Да му го дам. За да го дадя на любовницата си. Но аз не му го дадам. Добре се стори, добре. Чакай да запиша аз няколко имена. Ако ми се падне, ще го дам на Радка. А по колко е това име? И ви сега древна работа. 35 евро колонка. Мали да го видите един път. Защото нещо такова се намира рядко. Защото показва не само часовете и минутите, ами стрелките се гонят и правят тик-так. Супер! Тъй, ти сега пиши, че да не го вземе някой друг. И че кой ще го вземе? Някой така да се запише и аз.
Тая колонка тук, тия 15 имена, всичките на работната част. А тия тук 5 имена на моята част. Тъй се. 6. Чакай. Вземи. Айде. Добре. Баба Марта дойде. Ти върви сега, че после е лапаш. Добре. Добър вечер, баба Марта. Да, ти много Бог. се забави. Да, ти Бог добро чест. Едни, а? Аз дома си варях бобчето, баби, да вашето момче дойде да ми извика. И го оставих всичко. Само плетката си взех. Защото половин час без работа не мога да седа. Тъй ме е заклела майка ми на времето, Бог да я прости. И станах да добре. Едно нещо искам да те замоля, баба Марто. Може, баби, може. И две може. Стига да минуват през ръцете ми. Минува. Кажи сега, каква е? Познаваш ли Сърдовата Радка? Унази хубавичка. Да, не е. Че аз не съм я отгледала, бре. Той е постан, виждаш ли го? 1000 пъти ми го е напикавала. Майки, баба Марто, нея много я обичам и ако не я взема, умирам. Ай, света Богородички, ай, заводи. А тя? Ти хортува ли с нея? Тя стори ли ти нишан, че те люби? Не съм хортувала с нея, ама ми стори нишан. Кажи сега, ти откъде разбра, че те люби, да знам откъде да захвана рак. Един ден минуваше от тук покрай нас с баща си, че взе, че й падна кървата, а тя се наведе и я взе. Ама тя виде ли те? Не, аз тогава се бръснах, ама той ви чуе, виде и ми каза, че друг път аз видях, че се лъзна, че падна в къла, а тя като ме видя, така се засмя, Марто, ама много се смя. Какво мислиш? От тия нишани и баби, дет ми ги казваше, видно, че много те люби. Хич, ако не ме любеше, щеше да се смее, когато паднах нова. Тъй. Ти остави тая работа на мене, аз тая работа ще я свършам. Аз на ден по 100 такива работи вадя от джиба си. За да видя бабо Марто, завърши тая работа, че ми взе душата. Тъй. Ай, заваля. На време и аз да извада керията. Ма право казва народа, кога го засърби лявата ръка, човек параше се взима. Чуй ме сега, бат Михале, аз що ще ти кажа? Завчера ходих у Радки да взема малко сол и заварих Радка сама и си похортувах. Аз от думите й разбрах, че тя ти люби много. Ама видя ли как съм знал, бе, бабо Марто? На ти тия, бабо Марто, да си имаш така за харчур. Сполайте, що трябваше, баби, що трябваше? Айде, живи здраве си. Аз ще ти дам и още. Така. Само ми кажи ти, откъде разбрах? Бат Михале! Вече ми свари. Какво пак? Да вижте още 5-6 имена за честа на Радка. Че нали го не бе писах, бе? Тъйде, ама отделе беше за Радкината чест. Сега да пишете още няколко имена за честа на Радка. Не бях мисъл веднъж, че ми се една един папагал. Ма да знаеш какво хубаво хурдуваше. А сега не знам откъде надушили за тази лотерия и като тръгнаха подирени. Един ми вика, напиши 40 имена за честа на болницата. Друг вика, напиши 60. Аз реших да дойда при вас първо, че после гледа да ви намеря. Твърде добре си сторил. Дай да запиши. И 21, 22, 23, 24. Всичките за честа на Радка. Така. И аз ли бях писал веднъж, да ми се пазнари на магнет. Ма да знаеш какво пъстро беше. На ти още 3 евро, така да си имаш. Мале, ма той има чували с пари. Стига. Ма чакай, бе, тук аз гледам, още никой не се е записал, бе. Хубава работа. Чуви мен, за толкова стъпли ма имате. Да дам първо да се подпише, другите
вас. Ваши благородие. Добре, хайде. Я, ако щете, пишете още няколко имена за честа на Радкин баща. Защото ако сте падли часовника на него, много ще го зарадвате. Твърде добре казваш. Трябва да запишем това. 26, 27, 28. За събилата чест. Знаеш ли, я ще зарадваш, ако напишеш на име още няколко имена. Твърде добре. Дай да запиша аз още две имена и за баба Марта. Сполайте, чест. За баба Мартината чест. Сполайте, що трябваш? Жив и здрав да си. Айде. Нахи тия парички, така са тия. Че се ръцира. Тутък си. Най-сетне се отървахме от него. А сега, бабо Марто, ми кажи. От таке разбрах, че ме люби Радка. Какво ти рече? Че то голяма работа. Изпърво ме запита, дали познавам един ергенин хубавец, ама хубав, ама снажен, думи немам да изкажа. На 25. Я има, я няма. Аз съм на 48, бе, баба Марто. Стигай ти сега. Момичето да не е било там, кога си се родил. Винаг верно, че съм снажен, бе. Ама Камповичо да ти кажа. Камповичо, Трай да не се разчуе, чакай да те заплюя. Па ми вика, па е дългоног, па е синеон. Аз съм чернок, бе, баба Марто. Той ми рече синьо чернок. Ръст ми рече среден. Баба Марто, аз съм висок. То сянката ти тъй показва. И ми вика, кога върви, маха си ръцете. То истина, и аз си го махам. Че аз ли не знам какво говоря, бе? И ме попита, дали познавам тоя Ерген. И тогава аз разумех каква е работата и викам, баби, той Ергенин умира за теб. Ама истина ли ти речете? Рекох и. И тогава тя зафана да плаче, да въздиша и ми вика, бабо Марто, аз той Ергенин го любя много. И 2 пъти му сторих нишан, че го любя. И ми вика, един път минавах покрай тях, се пуснах кърпа, па си наведох, че я взех. Бабо Марто, одеве ти го казах това. Не помня, баби, не помня. Един друг път ми вика. Той минаваше покрай нас. Па се лъсна в една кал, па се засмях силно. Бабо Марто, и това ти го казах одеве. Не помня, баби. Седна ми рече. Бабо Марко, аз той Ергенин, ако не го взема, ще умра. Ама наистина ли ти речете? Рече. Ти тия бабо Марто, да си направиш и да стане. Сполайте, баба. Що трябваше? Тя после още щеше да ми каже, ама дойде татко. И тя се отиде. Да идеш да й кажеш как умирам за нея, бабо Марто. И бъде ръка, аз тая работа ще я свърша. Аз и от думите на баща й разбрах, че той те има на добро око. Откъде разбрах? Ти ми кажи, че са те ударили с тая тояга и аз няма да знам колко си изява. Аз отпърво изпитах по-отдалече и му викам. Бат Съби, време е веке да задумите Радка. А той ми рече, не е време още. Ти от това ли разбра, че ти има добро око на мен? Господи, помилуй, Господи, че потърпи малко. Защото, рече ми, де младите сега само дискотеки и премяна. По джиба си немат нищо. А аз искам челяк да е умен и да може да върти къща. Така.
разбира кой той е Ергенин, му викам: баца ми, и откъде е той Ергенин, бе? А той ми вика: от френско. Значи аз съм от Влашко, бе, бабо. Тъй. И го гледам и ми дума, че ако е казал Господ, той Ергенин е много умен и ще ги направи зет. Малко Марто да те видя, иди да им кажеш да не привари някой. Хайде, иди да говориш. Ти пати ръката, сполай ти, баби, що трябваш, що? Аз тази работа ще я свърша. Айде, остани си със здрави, баби, жив и здрав да си. Сполай ти, баба Марто. И разбра се най-сетне, че ме люби Радка. Ще я взема. Само, че майка й била не знам каква си дъщеря и не знам къде ходил. А ми помни, че я докарах с половин в уста. Но Господ си умилостиви над мен и я проводи по Божия път. Още ми било писано да тегна. На втората година взех оная покойна Мария. По-лошо от дявола, нейно благородие, само си закушила да ми дума, че съм имала голяма чест, дето съм я взел, че ако не била тя, аз съм бил загубен човек. Че както влязла тя в къща ми, влязла тук Божието благоволение и се приближава до мори дъщеря ми. И при другото си безумство се сърди, като и думам, че преминала вече на години. Виж живот, виж чест. Ваша госпожа. О, докторе, добре дошъл. Заповядай, седни. Госпожа, имам изволение. Мога ли да ви попитам, защо сте тъй умислена? Ах, и ваша милост ме пита. Като че ли не знаеш, що те е глас? Хиляди пъти ти казах да ми направиш линцяр, от който да придобия чадо, за да унемеят людските уста. А ти все не ми донасяш. Казах ли друг път, госпожа, как художеството не може да промени естеството. Всяко нещо си има времето. Вие защо думате тъй? Да не съм стара. Че 50 годишен челяк не са дума стар. Че ви имате ли 50 години?
показва лицето ви да сте толкова годишен? Не става въпрос за мен. А за кого рекохте тъй? Вие не ме разбрахте. Вие ми рекохте, че сте стара. А пък аз ви рекох, сега зависи от тиляка. Не са дума стара. Аз съм 33 години вече имам. Може. Я кажи какво ще правим ние с Яра. Надявам да... Много ще ви бъде задължена. И най-вече го правя за людските уста. Имате право. Слуга ваша, госпожа. Драгане! Скоро да ни завикаш баба Марта. Ще ми трябват люлка и пелени. Ох, и децата са мъка. Какво ти е пак? Защо плачеш, Радки? Какво ще промениш с плакане? Стоянке, говориш ми като людска. И от това по-много ми е тежко. Като че ли не знаеш, що тегля от моята мащаха. Аз я почитам като моя истинска майка, а тя ме употребява като рубиня. Вчера, без да искам, чух ти едно огледало и от нея по-много се оплаши. И исках прошка, а пък тя ми рече толкова сгорчиви думи. За това ли сега ще плачеш? Спри да плачеш. Да спра. А че какво да правя? За кой сега плачеш? Вервай ми, това е първото. Но мисля малко и аз за Славче, дето толкова се забави. Вчера ми се обади сестра ми. Каза ми, че получила писмо от него, писали как скоро щял да си дойде. И аз тъй се научих. И дано помогне Бог да си дойде по-скоро, да ми олекне малко. Ох, Стоянке, и друг път ти казах, че го обичам от сърце. Защо е много дарбен? Срамежлив е като момиче. Хортува като стари умен и всичките му се радват. Ах, как се радвам, когато говори с мене. И колко щях да съм благополучна, ако баща ми склонеше да живея с него. А ти вярваш ли, че бащата ми ще да те даде? Не вярвам. Но ако за моето чест има друго намерение, тогава не знам, що ще правя. А можеш ли да живееш с други му, като Славчо ти е душа и живот? Не мога. И това е един лош обичай при нас, дето родителите напитат чедата си, сякаш ще им струва добро. А колко са излъгани. Но моят баща не е от тях. И ако има друго намерение за мене, тогава аз няма да се оженя. И така, нито баща ми ще оскърбя, нито Славче. Ох, чувам викове и ми се струва да не е твоята мащика. Сида, че не мога да я търпя. Що стоиш, коколице, тук без работа? Или отново работа се умори? Аз като бях на твоите години, работата не слизаше от ръцете ми. Слава Богу, още, ето виж. А пък ти само кипрене, кичене, да стоиш на прозореца да гледаш кой минава. Така като ти продумна човек нещо, отваряш един език, както направи вчера с огледалата ми. Че кога не ти продумах на среща и не те послушах, майко? Не, неща да ми викаш, майко, какви ти знаеш много. Че да не бих да ви оскърбявам с това име. Бъдеща, защото желая да го чуя от моята отроба. Че вие освен мен друго чедо нямате. Нямам. Не те е срам, че като нямам, не мога ли да добия? Махни се скоро се махни от тук. Твърде добре. Добър ден, Ван! Балмарто, повядай се дни. Да седна, баби, да седна, че доде дойда, душа ми не остане. Нали знаеш, като минат годините, той остава.
едно добро. Да ми намериш една слугиня, дето може да гледа деца. Че за кого ти е, баби? Дойде време и аз да влеза в тези мъки. Дай Боже, дай Боже! Познавам една, много е добра. Ако се съгласи, друга не ти трябва. Иди час по-скоро да не ни я вземе някой друг, че после къде ще дириме други? И балмана, ако знаеш и някой люлка да вземеш. Люлките сега са скъпи, хубавите са по 200 евро едната. По мое време ги даваха по 8 лева и сапуна беше 20 стотинки, ма не са сега тия времена. Нека да е скъпа, само да е добра. Твърде добре, баби, твърде. Кога чакаме, скоро ли? Да, чакам. Доктора ми обеща да ми донесе един цяр, от който тутък си ще придобия чадо. Тутък си, баби, тутък си. Добра, Маша, госпожа, как сте? Добре ли сте със здравето? Колко здраве, слава Богу. Ама добро сърце никога. Че защо? Случи ли се нещо пак? Че минува ли се час, без да се случи нещо? Вчера хубавата ми дъщеря да вземе да щупи огледалата, дето ми бяха от баба ми. Пази ги като двете си очи, защото ми показваха лицето все хубаво. Ама как ви показват? Моля ви се. Вчера ми донесоха 40 огледала. Ма все ми показва друго яче. А как ви показват? Моля ви се. Я виж, все с набръчкано лице. Ама то, госпожа, нямат грешка огледалата. Ето на, и аз виждам, че ви е сбръчкано лицето. То тук, докторе, това е от сянката на носа ми, бре. Имате право. То, сянката на носа ви показва тъй. Забравих да ви дам цяра. Че донесе ли го, бре? Че донесо. Ето, заповядайте. Че как ще го взимам? Слушайте ме сега внимателно. 8 дни няма да ядете нищо. Само сутрин, обед и вечер ще пиете по 6 чаши студена вода. После, на 9-тия ден, като залезе слънцето, без да ви види никой, взимате и отпивате по една лъжичка от цяра. И ако ви умалее, взимате си една лъжичка от цяра и ако ви умалее, отпивате. Че как да живея толкова дни без ядене? Твърде добре ще живеете. Песента ще умалява глада. Добре, опитаме и това. Друг път ще ви се отблагодаря. Твърде добре. Слуга ваша, госпожа. Сега да видим. Пост имаме.
Тя като ме виде, веднага разбра каква е работата, извикаме в нейната стая насаме и като почна да плаче, да въздиша и да ме пита за тебе как си. А ти какво е? Рекох. Този момък баби от небето е паднал в люлка за 200 евро. Той кога мръкне си ляга, кога съмне става. От много писане, перото не пада от ухото. Много пъти умножава по 2 и по 3 и с никого не се кара. Даже едни кучета видя, че се карат и той отиде да ги разтървели едното по ухата. Това е истина, да. Още имам лишана. Ето, че аз ми не знам какво говоря. И казах, че никого не разваляш хатъра. И то е истина. Ето на, един ден гледам двама си шушукат така с криш. И аз отидох да ги чуя какво си говорят, нали? Единият ми видя и ме напсува. И аз, за да не му строша катъра, тутък си хукна да бяга. Бабо Марко, каза ли всичките ми мурафети? Всичките, баби, всичките, нищо не остава. А каза ли, че мога да спира с устата? Казах ти, разбира се, казах ти. И тя много се благодареше, че за нейния катър ти ще ми дадеш 150 евро да си уши един фустан. И после беше много благодарна, че ти няма да й развалиш катъра и земата си отреза косата и ми я даде да ти я дам със спомен. Заповедай. И че пред мен я отреза. И откъде я отреза? Тя каза на полска опашка. Хайде сега. А тя не е ли червопосен? Стига! Нали ги знаеш младите? Всички искат да са руси, всички искат да са дългокоси. По цял ден са по тия фризьорските салони, мажат се с едно твърдо като маджун, само и само да са такива. Тъя. После тя много се благодареше, че за ден и здраве ще ми дадеш 100 евро да си върна един заем, дето има, и 50 евро да си уши един фустан. Ама наистина, рече ли ти се? Рече ми бе. Ай, що трябва? Аз... И катър, кажи и душата си дава. О, да. Аз още ще говоря. Ама кажи, че за нейния катър аз и на китара ще се науча да свиря. Добре, Марко, добре. Ти бъди ръкато, стани си със здраве. Дай, сполайте, бабо. Ох, кога ще те взема рабке!
намерих тук и искам да ти кажа нещо. Но каверници неща. Радка вече е на възраст. И тук сме живи, трябва да я натъкнем. Мястото, дето искат, е хубаво. И трябва да си готвим. Защото вече дадох дума. Какви сватби, Джана, разправяш, бре? На Радка още не е дошло време за женене. Слава Богу, друго чедо нямаме. Тя не е наследник. Докато сме живи и зряви, трябва да я натъкнем. Тя ще ни бъде наследник. И не те е срам. Че потърпи малко, може да добием, може да е на път. Смешна работа бе, жена. В старини да чакаме други наследници. Ти само старини знаеш. Че ти какво искаш? Твоя милост, да ти казвам, маце? Слага единия крак в трап. А стига ли 60, като твоя милост, слагайки два. Бре, че аз имам ли 60 години, бре? То не имаш, но ще отиваш. Че 60 годишна жена ражда ли, бре? Че ти какво? Белко имаш намерение да родиш? О, Господи! И аз съм седнала да ти разправям, като че ли не знам как се подиграваш ти на хората. И доктора Данело, като ми каза да взимам сутрин, обед и вечер по 6 чаша студена вода до 8 дни. И на 9-тия да взема от цяра. Ма ти плати ли на доктора? Не, но ще го възнаградя. Бадера хаджина, аз ще му платя. За доброто, дето ще ни стори. Сега те хареса, подарми малко вече. 3 дни минаха, откакто не съм яла нищо. Смешна. Смешна работа. Къде искате да закупа? Кога ще ви го файте, бре? Защо ми? Че я не съм умряла. Не си умряла, ще умреш. Господине. То голямо трябва на човека, който си насища само с вода, а остава на живите да ядат. Жена, и в морето да изпиеш, пак млада не може да станеш. Аз вече повиках и една слугиня да ми намеря, даже и люка да ми донесат. Не твърде добре. Тогава направи си една кукла и елей. Жена, Бог на тебе ум да дава, а на мен и търпение. Бре, да се пукнат, пак ще родя. Ще родя. Много ли време минало, как си дошла? Да поблизо. Седни ти. Има една причина, пред която ти обичам много често. Това е послушанието. То е мое задължение, отче мой. Какво ли ще ми кажете за хвана така? За това ще думам, а ти ще ми послушаш. Ох, как тъпа сърцето ми. Сега ще те думам, а ти ще ми слушаш. Че ти си едничка, татко в радост вкъщи. Аз те слушам, тата, понеже ви имам почет и много ще съм честит. Радке, ти вече си наумува. На тебе ти трябва мъж. Някой ще ме целува? Ама толкова ли изведнъж? Ама то не е страшно, Радке. Не е страшно. Избрал съм ти слаб. Тате! Както си вижда, майче ти го харесваш. Казах ви, че ще сторя каквото ми кажете, тата. И така, Радке, венчавката ще бъде в неделя, дето идва. Целувай ръка. Докато съм жива, ще благославя вашата добрина. Целувай, да си жива и здрава, чедо мое. Аз сега тия да приготвя нужното си.
как върви това негово удължение? Защото той ми казва, че още малко остава да се свърши работата. И аз съм малко да повярвам. Той игра ли е тая работа да отидеш така при някой да му кажеш, че еди кой си иска дъщеря му за жена? Аз само на теб казвам, защото ти имам като мое чедо. Аз като видех, че Михал има чували с пари, викам си, чакай да му кажа, че го люби тая Радка. Да изкараме малко за хърчлък и с Божията помощ го напечелихме доста. От друга страна, Радка ще се жени тая неделя за Димитърчо и Славчо. И аз да и чух. Да, и сега съм тръгнал към Съби да го поздравя. А после се дойде Михал и му кажи, че всичко е уредено и да се готви. Абе! Аз имам още малко работа с него. Абе! Ти въобще не мислиш за мен, бе, ами ако вземе да се натресе на хората, аз какво ще правя? Ти не мисли сега. Айде. Аз излизам, тръгвам си да не ме види, че говори с тебе. После пак ще дойда аз. Оле! Дома нитвам, баби, дома нитвам. И че как няма да я свърша работата? Ох, как съм изплашил, бре! Как няма да я свърша работата? Аз като поема на една работа, свършвам. И знаеш ли, на мен как ми викат? На мен ми викат Баба Марта, прочутата. Баба Марта, сензацията. Ти само се готви. В неделя ще я вземеш. Ох, секта Радке! Чакай, бяхте за Секта Радке, мили мой зюмбю! Чуйте ме всички! Как топти сърцето ми! Baby, I love you! Дядо, толкова радост, защото мучи, че не да знаеш. Ти само се готви. че аз- Желю ще я вземеш. Че аз съм готов! О, що? Що? Важното е, че всичко е готово. Остава само една къща да ми намериш, по-голяма от тази, че тази ми е малка. Хубава работа. Ама те ще искат колкото струва всичката къща. Верно е това. И аз живея в една колиба, дето и 20 лева не струва, ама всеки месец ми взимат по 150 лева наем, одите ги изгори. На днешно време наемите изгарят чиляка. О, останете си със здраве. Айде. Това е това. Живи здраве си. Намерих една. Една къща има 10 удаи, врати, прозорци, дори и тапети има. Има и една огромна градина, която много обича Буля Михалица. Тъй. Ама искат скъпо и предплата за 3 месеца искат. Колко искат? 100 пари на месец, ама аз им дадох 110. Ама не я дадат по-долу. Ти защо им даде повече, бе? Не ме разбрахте ви. Аз им дадох 10 по-малко. Те поискаха 110, пък аз им дадох 100. Не бе, ти ми каза, че са искали 100, а ти си им дал 110. Не сте ме разбрали ви. Те искаха 110, аз им дадох 100. Добре. Ако ми дадете предплата за 3 месеца, да вземем къщата, защото ще я вземе някой друг. Иска един колче. Добре. Иди скоро да не я хване някой друг. Ти кой ще я вземе? Да видиш. Чудо къщата. Току-що майстори са излезли от нея. Всичкото натъкмено и нагласено. Иди, някой да не преваря. Айде, първи.
Забравих да кажа, да извикаме няколко жени да поочистят 3-4 майстори тапетачи, 5-6 каналджи и 5-6 заподелци. Чакай бе, нали току-що майсторът си излезе от къща? Да, ама аз им казах да излязат. Те завалите, казах, че имали за още 1-2 дни работа. Обаче аз се оплаших да ми вземе някой друг къщата и им казах да излезе. Взех ключа и после къде, защото после къде ще бъдем да търсим друга къща, която да се хареса на Покона Михалица. Още по-богатно. Ето, то криза трябва и да пестим. 20-30 пари стигат, даже им става. Кога ще те взема, Радке? 1 час ми се струва цяла година. Вече се разбра работа от тази жена, за 5 пари му няма. Докато беше само с приказки, се търпеше. Сега всичко е направено. О, злощастие нас. Какво мислиш? Страх те да не те събужда детето нощем като плаче ли? Не се притеснявай. Аз вече намерих една слугиня, дето гледала деца в една градина. Но нашето ще го гледат в стая. Аз не мисля. Доктора ме рече, за да подейства вяра, трябва да смениш малко начин на живота. Зато и искам, си мисля, къде да иде. Ако искаш, идем на Слънчевите бани или па на Марикосовски. На Марикосовски! На Слънчевите! Да идем сега? Сега, но само, че аз не мога да дойда, защото си имам тия 2-3 дни работа, но ще изпратя един човек, слугинец, да ти смениш малко хавата. Хайде да отидем още утре, рано сутринта. Ако щеш и тая вечер, с експрес, защото за натам пътуват и другари. Искам. Да отида ли да се натъкня? Иди. Ати да си имаш малко там за харчалък. Лесно си избавях от тая жена. А сега тия с мир и любов дължа на любимото си чедо.
Той е кум, той ще ги венчае. Много ми мяса на Славчо, Димитър човеци. Кой е да? А Радка, защо не ме гледа Радка? Хубава работа. Той е първи ден, първа вечер, отсраме. Добре. А мен кога ще ме венчае? Сега ще я да проверя дали е готова работата. Ако ще да ми ядеш 20-30 пари, защото такъв е редът. Айде, ще върни скоро. Тутък си. Ако ме видиш повече, ожени се за мен. Как? Чакам Вичо. Отиде да види дали е готово всичко. Не е готово. И как кое? Да ме венчая? С кого да те венчая? Ма чакай, ти много си ми се разпитвал. И с Радка с кого? С Радка. А как ти името на дете? Вичо. Вичо. Чакай малко, чакай.